Здравейте хора и добре дошли в едно ново мое видео, в което ще играем тази играта. В Last Day on Earth, да, точно така. Като цяло... вот тук имам нещо. Имам дрон. Добре, както и да е. Сега виждам, че имам дрон. Мога ли да го убия? Не. Така. Като цяло играх доста от миналия епизод. Казах, че ще стигна сигурно около 10 лева, ми направих 34. Да, малко фармих. И като цяло развитието с моята база е стигнало до... Опа. Ето тук. Като цяло имам доста честове. Не. Да, но нека да ви покажа. Като цяло наистина. Цяло не наистина ми да ви го покажа. Само да видя тук. Айде. Сега. Тук се правят, разбира се. Не се правят планкове. Добре, моя грешка. Така. Както казвах, ето тук се правят планкове. Тук са посадени китките. Тук, разбира се правят въглища, тук супи, с които аз се хилвам. Тук принципно се правят айрани. Айран се прави принципно. Тук съм подготвил ни интересни неща за видеото. И най-якото е, че подключих втория джоб, което дори не знам аз как стана, просто се скипвах с пръчките, затова сега съм на 0. И си го отключих. Да. Което е брутално. В момента мога да нося даже 2 оръжия, колкото си искам. Само, освен повече инвентар, имам и втори слот за такова, което е брутално. Много се радвам, принцип. Аз много се зарадвах, когато ми се падна. Тук се държа супите. Сега ще направим едно като мини румтур. Тук се държа автоматичните оръжия, които не са много между другото. Тук се държа тези оръжията. Меле оръжията. Дрехи някакви. Дърво. Планкове, които трябва да се увеличат. Камъни. Кожа. Такива треви, въжета и други такива неща. Кирки и брадви, защото ми е писнало да се правя последно храна някаква. Ценните ми работи са тук. Тук имам айран. Айран се държа. Тук имам някакви буклуци. Това ми е буквално кофта за буклук. Като такава я ползвам, като такава ще продължа да я ползвам. Тук са ми такива технологични неща. Нещо такова. Тук са ми... Не тук. Тук са ми такива за ресайкъл. Понеже скоро трябва да направя ресайкъл, мисля, че това беше всичко. Да. И тук се държа неща за видеята. Да, с изключение на сидовете. Тях просто не знам къде да ги сложа. И нека да видим всъщност тия неща. Тук съм подготвил разни неща за анбоксинг. Както виждате, намерих карта за бункер алфа. Нека първо суепам крейта, който чаках много време. Супер! Това е едно от любимите ми оръжия, тъй че съм доволен. Това не знам какво дава, но нека. Добре, нещо. Това какво ще ми даде? Някакъв New Weapon Mode. Това хората, които... Окей. Не знам защо не ми даде нищо. И тук имаме пъпите, които ще такова. Ще вземем картата за бункер алфа и пръста. Може би вече се досещате, нали? Почти съм 100% сигурен, че се досещате къде ще ходим. Сега, какво ни трябваше за ето този дока крейт, който чакам да го направя на видео? 2 честа. Такова и такова. Значи, ще ми трябват такива неща. Тук ще ми трябват въжета, такива неща. Такива за честове. Също, да, стигат. И болтове, да. И болтове беше другото. Наистина почта. Тъй, нека да направим 2 честа. Бокс, да. Между се апдейтнах някои честове. Са. Нека да го строим. Така. Фак. Забравих планковете. Да, забравих, че съм клик да става тук. И въжета. Хоп. Finalize. Ей. Сега имам да крит. Чакайте, още няма да виждам. Да видя какво има. Добре, аз ще се разтоваря. Така, след като се разтоварих, нека да отворим и догитата. Всъщност ще ги взема даже в себе си. И нека да видим какво ще намерим.
Чакайте, тук има вход. Тук съм нашъл на път. Тук, да. Тук дългите ще ми трябват. И трябва да взема и пържоли един момент. Така, взехме няколко пържоли. Нека да видим сега. Да се анбоксим пъпитата. Open. Черно куче. Майко, не мога да чета вече. Кафяво куче. Как ще се казваш всъщност? Не ми харесваш. Не. Какви са тия имена? Така, мисля, че това е едно перфектно име за това куче. Да, определено. Нека да го кръстим така. Наденица, ти вече са един от нас. Още едно кафево куче. Симба е перфектно име. Симба, не знам, играта просто ми го нацели. Още едно... Добре. Такова куче. Руди. Не искам да се Руди. Зайенс. Ромео. Да, само една Жулиета трябва да ти намерим. И... Още едно мъжко. Бентли. Или Бенет. Не знам какво беше, ама те са гладни. Те са мъжки ли ми даде? Лак. Даде ми едно женско. Точно наденица. Добре, колко такива ми трябват? Добре, това храни за 6 часа. Това храни за 12 часа. Де факто около 10 би трябва да стигнат. 20 часа, иначе. Тая игра ще ме кара да ги поя. Ето, перфектно е. Така, вече би трябвало да им стигне храната. Няма да харча другите пържоли. Нека да имам. Оп. И да ходим към Бункер Алфа, защото усещам как това видео става вече доста дълго. Аз искам да се опитам поне да се направя видеята по-кратки. Да, кратки. Само да видим тук. Yes, имаме пистолет и още една табела, която е брутално. Много харесвам. И двете оръжия, че да. Така. Ще анбоксваме доста неща в това видео. Нека да видим тук какво ще ми спадне. 100% ще е някаква глупост, тук не се правят яките неща, но да. Нека да видим поне 250 парички ще ми спадне. Разбира се, една консерва, която сигурно дори никога няма да бъде изядена. Добре, нека да тръгваме вече наистина към Бункер Алфа. Между другото се сетих. Какви дрехи да вземем? Няма да вземем най-нещупените си, така да се каже. Най-здравите си, да. Забравих думата, сори. Ще взема... Ще взема ето тези. Защото хем не са толкова щупени, хем, нали. Добре са. Дрехите съм, за да имам някаква защита. Нека да тръгваме. Има някакъв евент, дето не го знам какъв е. Конвой! Обаче две такива. Не, ще отидем до Бункер Алфа. Така, след като стигнахме до Бункер Алфа, между тук има зомби. И в това зомби има фри половин пистолет. Което е готино. Не! Аз съм пълен дебил, май. Пълен дебил ли съм? Почти съм сигурен, че отговоря да, но не взех кода на леята. Не. Добре, нека да анбокснем тези локари. И да видим какво ще имаме тук. Так му ще се разтоварим веднъж. Айде. Добре, тук нямаше нищо интересно. Добре, имам пистолет, който е много добре. Тези води не знам дали просто да ги спям. Ще ги спя просто. Някакви глупости. Тук ще оставя някакви неща. Не, пистолета. Добре, може да ми трябва. Така, тук ще оставя инвентара. И ще взема всичко от тук. Дори празните води няма да ги взема. Това сигурно ще намеря нещо, което не мога да стакна. Да,
както и казах, но кружката ми трябваше за ресайкълъра, така че не знам кое ще изгорим тук. То аз после пак ще се върна. Дай ми... Аз после така и така ще се върна, но това искам да го взема на първия път, за всеки случай. Ще става това. Така. Лека по лека. Аз успявам да отворя всичко. Пак не мога да стаквам. И последен локър за този епизод. Не, май. Добре. Чук, което е супер. И такова нещо. И гачен ключ. Добре, тук хубави неща получихме. Те сега нека да се разтоварим. И така, хора, като оставих всичко по честовете в базата. Да, това беше думата, която търсих. Така, като го направим, вече можем да рейдваме. Аз сега рейдна целия бункер алфа, ако това сте си мислили. Ще рейдна една част от него. После ще видим как ще продължи всичко. Да, има код, който трябва да напишем за щастие веднъж. Само тук сега написах на лище какъв беше кода. 70252. 70252. Confirm. Task completed. Yeah. Този епизод изпълнихме таскове определено. Не. И взехме някакви не много яки неща, но се доближаваме до емката, което е готино. Харесваме емки. Тъйче. Нека да видим. Така, хора. Вече като влязахме. Нека да видим всъщност тук какво става. Тук нямаше ли влизаме? Добре, нека да вземем тази вендинг машина, която е толкова важна за нас. Даже 12. Бирите пият. Карат. Как е? Пиеш, но получаваш много вода, когато ги пиеш там. Баун. Тук не умря ли, бе? Майко. Level up. Найс. Какво ще ми дадеш? Нищо, кой знае колко. Специално ще взема това. Аз не знам много защо, но... Добре. Нека да видим и то да го убием. Айде, убивай. Айде, бутушите ми са почти щупени. Това не ми трябва, дето той го имаше. Тук има душ, между другото. Но дори не ми трябва. Но за щастие, нали? Така, нека да видим тук какво има. Тук дори то трябва да изчистиш то стането. И сега го такова това. Хоп. Добре, тук обаче са фастбайтер, така че ще ги убия просто с чука. Добре, зелен тикет. Забравях, че тук трябва да ги лутвам, защото дават зелен тикети и други. Междуто не. Изчакай. Найс. Нека да пробваме пръста. Да видим какво ще ни даде. Open. И тук като цяло има един рафт с джунджурейки, които можем да такоме. Да вземем найс. Пистолет, консерви с храна, това. Рейндж. Гайки, това нещо, боя, това. Да, имаме с неща. Тук то беше затворено, да дори стък. Така, нека да видим. Тук между колко такива ти искаше? 20. 20 не са трудни. Нека да преровим и кофата. Да видим какво може да ни даде. Може да ни даде купон и траш, който ще взема за да флексам. Разбира се. Нека да видим. Така, хоп. Така, изи. Зелен купон. Някаква джунджурейка, която не я искам. Колко съм тъп. Още един зелен купон. Нека да видим тук какво има.
Каучук и купони. Ох, и болтове, които ми трябват. От тук като цяло ми трябват доста неща. Мога да купна това, ама... Не искам, защото се чувствам нови. Не искам да се щупят. Добре, от тук какво не ми трябва? Определено не ми трябва това. Това. Още какво не ми трябва? Още нещо трябва да намеря, което... Да, траш. Да. Как не ми залепна на очите просто? Така. Тук има... Да, тук е асансьора. Колко червени 30 бяха, нали? Да, точно така. Жълти бяха 25, нали? Да. Добре. Ние ще се ходим вече. Това не е нашето място. Просто исках да ви покажа какво става тук. И да се събера някакви готини нещица. Това ще бъде от днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, можете да се абонирате за канала ми, за да гледате още такива видеа. Да лайкнете клипа. И да, като цяло това е. Чао!